Если там такие сыны там, отъезжи, как бы делать сюда, то что делать? Стоит так. Тут что другу продать. А, так, копию. Так, да? И телефон не сидит. Нарек ти стана писат, че ти имам. И ако върви до батка палата на горе, да ти дължам, дали и не зарвати в мина и трехтия час, както в Унгария, да търни с този пак, като на 5 километър, по една тъм от мина. Ленка, че ти стана, че ти стана, че ти стана, че ти стана, че ти стана. Връзва с това вървите, че ти стана. Ще няма туда, че това ще няма да покладе. Сега най-много зърно там да си. Де пъти бъде? Да, е вече стана голямата. Това там е готино, защото